На посещение в град Елхово бе Сергей Станишев, председател на Българската социалистическа партия, лидер на партията на европейските социалисти и водач на листата на Коалиция за България за членове на Европейския парламент от Република България. В официалната делегация бяха и народните представители Атанас Мерджанов и Кирчо Карагьозов. Господин Станишев се срещна с жители и гости на град Елхово и проведе среща с членове и симпатизанти на Коалиция за България в клуба на БСП в град Елхово. Много са проблемите и в България, и в Европа. Европа е в беда. България е в много трудно положение, което го усещаме всички. Важно е да се знаят причините за проблемите, за да се намери вярното лечение, каза господин Станишев. Хората всеки ден се борят за работа, за доходи, за това как да помогнат на родителите си и как да изучат децата си. И за това не проумяват с какво тези избори и Европейския съюз ще им помогнат. Управлението на Коалиция за България има за цел подпомагане на реалната икономика, да се създаде предсказуемост за бизнеса, което води до стабилност на работните места и доходите, а също така и по време на криза да се помогне на хората, които са в беда, възрастните хора, пенсионерите и децата, допълни кандидатът за евродепутат. Така се стигна до социален пакет, разширяване на енергийните помощи, увеличаване на парите за отглеждане на дете до 2 годишна възраст, бонуси за пенсионерите и много други. Ние знаем, че това не е достатъчно и не променя качествено живота на хората, но по този начин показваме отношение, а за всеки човек, на който конкретно е помогнато, това има значение. Ангажимент на европейските социалисти са работните места, социална грижа и инвестиции в реалната икономика. Това е истинската рецепта за справяне с кризата, а за да водим тази политика в България, ние необходим гръб в Европа. Затова социалистите трябва да са мнозинство и да имаме партньори, които да ни разбират и да мислят по същия начин. Категоричен бе лидерът на партията Сергей Станишев. Ето какво отговори господин Станишев на въпросът. Гордеете ли се от факта, че именно по ваше предложение като лидер на партията на европейските социалисти се повдигна проблемът за младежката безработица и се взеха конкретни решения за справянето с нея? Първо за младежката безработица. Разбира се, че се гордея с това, което постигнахме, защото в началото, преди 2 години, никой не вярваше, че тази политическа кампания ще има някакъв ефект. Защото мнозинство в Европейския парламент, в Европейската комисия, в Европейския съвет, тогава имаха десните. И тази кампания, натиска, който имахме чрез нашата парламентарна група в Европарламента, чрез подкрепата на премиерите социалисти, те бяха трима преди 3 години, сега са 12, и този натиск доведе до решение. 6 милиарда евро, от тях 100 милиона за България са отпуснати за специални програми за младежка заетост. И те започват от тази година, сега от пролета, да функционират. Други ден се виждам в София с комисаря по социална политика Ласло Андор, точно за да обсъдим прилагането, да всичко вече одобрено, стартирано на тази програма в България. Но искам да ви кажа ясно, в ангажимента на ПЕС, много ясно е казано, в нашата платформа, тези пари не са достатъчни и трябва значително увеличаване. Аз ще настоявам поне двойно увеличаване на тази програма. Защото ако младите в България, в Румъния, в Чехия, в Испания нямат работа и нямат бъдеще, тогава няма перспектива за Европа. Европа винаги е била силна с това, че е създавала очакване и е реализирала това очакване за всяко следващо поколение, че живее по-добре. Сега се случва обратното. Младите хора живеят по-зле от техните родители. От една точка на работа, на доходи, на шансове в живота. И това не е нормално. Затова искаме да променим Европа и посоката на нейното развитие. И затова имаме този ангажимент за много голямо увеличение на тази програма. Иначе другото няма смисъл. Европа не може да бъде и не бива да бъде Европа, която обслужва нечи бизнес интереси на големите корпорации и т.н.
Тя трябва да бъде разбираема за хората и да им помага. Питате как ПЕС ще промени политиката в тази област. Първо, за да промени, трябва да има мнозинство. В политиката всичко е въпрос на математика. Защото до сегашния в парламент десните ЕНП имат 270 евродепутати, а европейските социалисти имат 190. Но там и проясниче каква политика се налага, какви решения се гласуват. Защото мнозинството определя. И сега по проучванията нещата са буквално на кантар, 50 на 50. Затова всеки глас в едната или в другата посока може да бъде решаващ. И всеки евродепутат, това число може да бъде от България решаващи евродепутат, който да наклони везните в посока на социалистите. Аз ви кажа, 4 години на цяла Европа и налагат една сбъркана рецепта. Казва, трябва да затягате коланите, да урязвате разходите, за да излезем от кризата. Е, кой да ми каже, кажете вие, за 4 години излезли ли сме от кризата? Не. И промяната в България, която се случва в последните месеци, е много важно да бъде в синхрон с европейската. Тогава ще бъде по-лесно и по-бързо ще се случва. Купуването и продаването на гласове е престъпление.